Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Ранди Дам и днес ще ви покажа как се прави резиденция. Много хора са ме питали и реших да направя един клип, един общ клип, който да покажа как се прави това нещо. Ако имате собствен сървър, нужният плагин за това нещо е плагина Residence, който може да се стеглите от bookie.org. И да, нека да ви показвам. Значи, за целта е нужна само една дървена брадва. Това е най-важно. Зависи с какъв предмет трябва да го правите, но по принцип е или с дървена брадва, или с дървена мотика. Но може да се настроите от самия плагин. Така че в този сервер се казва Белотински. И много добър сервер. И да, нека да се дървим думата. Тук се прави с дървена брадва. Така че сега ще ви покажа как се прави. И да, значи взимате дървената брадва и отивате в единия противоположен край. Тъй като съм в долната част, ще отидем в долния десен край и цъкаме с ляво копче на мишката върху копчето, което сме набелязали да заобградим. Тоест, в този край ще цъкнем да кажем, може да цъкнем тук или тук или тук или нещо от този род, зависи колко искам да е колко голяма площ да заеме резиденцията, която искаме да направим. Но в случая съм заобградил с фенси, с керамиди, нали, площта, която искам да направя. И цъкаме ето тук, с ляво копче на мишката. И тук ви изписва Place Primary Selection Point и координатите на това, което сме, нали, където сме цъкнали. И сега отиваме в другия противоположен край, който се пада горен ляв противоположен край. И отиваме там. И нали, пак може да заобградим, да кажем да е тук или по-нататък, зависимост от каква искаме да е площта, на която да направим резиденция, но както направихме от една страна, също ще бъде така че от тази страна също цъкаме върху това копче, само че с дясно копче на мишката. И цъкаме, тук ни изписва Place Secondary Selection Point и координатите. И сега, за да защитим целият обект, който сме заградили, цялата площ нагоре, да не може никой да го чупи, да руши, и надолу също, ако някой минава през някоя мина, да може да проникне, например, ето тук отдолу. Но за да го защитим, да не могат да рушат нагоре и надолу никъде, това, което сме заградили, трябва да напишем следното нещо, и то е res select vert. И тук изписва selection expand to your highest allowed limit. И тук selection expand to your lowest allowed limit. Това означава, че в момента сме направили тази площ е заградена, нали, с нашата резиденция и никой не може да руши, както обяснихме горе, надолу над това, което сме заградили. Или под него, разбира се. И сега вече, за да направим самата резиденция, трябва да напишем следното нещо, което е кончерта res create. И тук пишем името на резиденцията, както искаме да не се казва резиденцията. Например, аз ще кръстя YouTube тест 1. И цъкаме. И тук ни изписва charge, нали, do your account, значи взете се 0 пари от акаунта ми. Резиденцията е, нали, създадена под името YouTube тест 1. И да, това е от мене. Надявам се да съм ви помогнал. Просто реших да направя този клип, за да помогна на някои мои приятели и изобщо на хората, които не знаят как се прави това нещо. И да, чувал съм доста хора, че не знаят как се прави, затова че реших да направя клип, за да ви помогна. Надявам се наистина да съм ви помогнал. И моля, коментирайте, харесвайте и се абонирайте за моя YouTube канал. Да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесал клипа и чао!